Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Minecraft Goat и днес ще снимаме на един Adventure Map голям, така да се каже. Adventure Map България. И нека да започнем. Здравей, спазвай правилата, за да е по-интересно. Не троши нищо, освен ако не е нужно. Не използвай геймод, за да летиш и нататък. Не убивай животни. Вземи леглото с теб. Окей. Епизода ще е на няколко части, защото но само по 10 минути да снимам и така. Няма беше назад, добре. Стуши храстите и откри копчето. Така. Така. Не. Така. Не. Добре, ето го. Едно. Така. Браво, това е правилната врата. Слизай долу. Слизаме. Сега трябва да преминеш по купчетата без да паднеш. Добре. Сега. Бонус храна. Вземи си лодка и прекуси реката. Така. Направи си работна маса и направи кофе, за да се изкачи в колата. Взех. Почвам. Само добър на тия работи. Така. Вземи си Майнкрафт и взете. Вземи си Майнкарт и се спусни по релсите. Фърли кофта, тук вече не ви трябва. Добре, чао. Юпи! Това ли беше? Мъгък, какво стана, бе? Да. Направи си кирка и проби в хода към лабиринта, който трябва да преминеш. Има само една правилна врата с копче. Добре. Така. Сега видим. Добре, къде? Обърках се вече.
Аха, така. Иначе ще правя така, просто... Той не е помислил. Така. Така. Намерете правилния куфар, за да откриете дървата и да се качите на сградата. Така. Добре. Така. Скачай долу. Да видим тук какво пише. Ровете в тревата и открийте куфара, за да вземете бутона и да отворите вратата. В тревата. Не една лопата да бяха дали, да. Това ще бъде дълго. Сещам, че това ще бъде дълго ровене. Ето. О май гад. Намери правилния път, пресената път. Картините. Как да ти влезна вътре, бе, човек? Чекпоинт. Добре. Тук. Я скирка, ей, да се разикам. Молете, поправи си, тук служи няколко торча, че виж какво. И ще читнем, ще файнем. Извинете за това, просто... Сюда. Много. Извинявам се, просто. Не. Значи, добре, така. Да. Не, така проминавам. Дървото да намерих, така е да първо. Извинявам се, то много.